Нетната заплата за издръжка на един работещ, както чухте вече, 1268 лева са нужни, за да може да покрива необходимите разходи. Нето, което значи бруто, 1633. И за двамата възрастни с едно дете, по методологията, която припомняме тук, как се изчислява съответно тежестта на всеки член от домакинството, са нужни 2282 лева или всеки един работещ трябва да вкара в семейството 1141 лева, за да може в един момент да постигнем тази нетна сума или бруто на всеки един работещ, жителите последното, 1470 бруто да получи всеки един за, в нетен размер да получи и да допренесе за семейния бюджет с тези числа. Интересен е да погледнем и в предвид ситуацията, в която се намираме, предизборна вече, да погледнем как се е развил това показател. Декември 21-а, спрямо юни 22-а, т.е. за периода на управление на последното правителство. И ще видите, че за управлението на това правителство, всъщност нетно на едношленното домакинство, но трябва повече 120 лева за тези 6 месеца, повече отколкото декември миналата година, а на двученното им трябва около 200 лева. 222 хиляди, лесно се помни, 3 двойки, 222 хиляди души, повече всъщност не могат да стигнат заплата за издръжка за тези 6 месеца, за които ние наблюдаваме и имаме данни от съвкупността трудово-служебно. Служебният кабинет има две задачи, според нас. Първата е да се справи с енергийните цени и да гарантира всъщност доставките на газ на България на прилични достъпни цени, като в скоба казвам, дори да развие механизъм за компенсация, какъвто нямаме в момента, зависимо от това на каква цена ще дойдат доставките. И втория, който е свързан, да актуализира бюджет. Някой ще каже, той не може. Ами миналата година точно това направи служебния кабинет, подготви актуализацията и я внесе в Народното събрание. Такова трябва да направи сега. Налога, според нас, живота, ситуацията около нас и независимо какъв ще бъде резултатът от изборите, служебният кабинет трябва да направи в тази посока, за която говорим ние, необходимите изчисления. Какво прави това според нас? Значи между 500 и 600 милиона допълнителни средства трябва да бъдат гарантирани, за да могат тези три направления, за които говорих, да бъдат подкрепени. Те няма да бъдат решени, да бъдат подкрепени. Къде до тези пари? Припомням ви, ако сте забравили, нашите изчисления, при това много от тях подкрепени от разчетите на много от водещите финансисти в България, в това число и от различните партии, показваха, че към момента на актуализация на бюджета през юни месец, до края на годината, при очакваната инфлация, която се задълбочи всъщност от тогава насам, между 1,2 млрд. До 1,5 млрд. Допълнителни приходи. Инфлацията ще вкара в бюджет. Разчетите ви много казвам, ако ги върнете и прегледате, ще видите, че това беше подкрепено между, с малко намаление, между 1,000 млрд. и 1,200 млрд. Имаше водещите икономисти, финансисти, подкрепиха тази цифра, това число. Какво гласува актуализиране на бюджет? Един по-умерен размер, 760 милиона в повече. Тоест, задълбочаваща се инфлация, ще вкара допълнително приходи в бюджета, предаваме други условия, ако не вървим на рецесия. Та трябва да го уточня със сигурност. Ако продължава дори минималният темп на растежа, а той, както видяхте в някои сектори, износа, да речем, не е никак минимален, но да речем, че ще има някакво свиване заради всички външни фактори, дори това да се случи, ако сме на позитивна територия на ръста на брутния продукт, ние смятаме, че инфлацията ще генерира тези допълнителни приходи. Между впрочем, всички знаят, че галопиращата инфлация е най-голям враг на бедните в дадената държава и най-голям приятел на финансовия министър, както се казва той. Проста причина, че му събира едни пари, за които не си мръднал пръста.